Един коментар от Елеонор Величков, 4926. Въздухът е добър изолатор, но ако няма възможност да се движи от топло към студено, тройният стъклопакет намалява възможността въздухът да пренася топлината. Тук може би искаш да кажеш, че тройният стъклопакет е по-окей от двойният стъклопакет. Съгласен съм с това. Може би четворният стъклопакет ще бъде още по-ефективен, само че тук вече играе и цената, която е немаловажен фактор за това какво ще сложим като дограма на къщата.